И здравейте хора, днес ще играем една игра наречена Subnautica. И аз горе-долу пробвах играта като цяло. Сега този медкич, вземем едно Дани трябва. Филтрет Water. Окей. Та, ние... What? Добре. Тук трябваше да има огън, между другото, но няма. Така че добре. Warning. Radio from the museum of the broadcast. Добре, се тая. Та. Трябва да оцелеем. И трябва да изследваме водите и глупостите. Оп, трябва да хапна. Така, консум. Добре, нахранихме се. Така. Та. Опс, това, какво изпълня, какво е, не. Какви си неща, бе, не бе. Така, ако имате някакви идеи, или там, да, нещо за помощ, помагайте, защото аз нищо не разбирам. Така, оу, какво е това? Развихме нещо. Някакви части от някакъв кораб, мисля, че. Аз тук се огледам около нас, страшен има разглобен кораб, колкото си спомням. Оп, чакай, само секунда. Искам да пробвам така locations, това си направим така. О, шит! Така, не, стой. Добре. Чай, че няма въздух. Добре. Оксиген. Ети го. Добре, взехме още от това. Лендстоун. Взехме... Тук някакви неща, тия гъби, може ли да се взимат? Добре. Та, доколкото знам, първото нещо, което трябва да се направи е... вода. Да може да си правим вода. Кой е това? Никой не знае. Ох, то е оксиген. То въздух толкова не трябва. Добре. Така. Тук трябваше да има някъде щупен кораб. Ама няма. Какви сте изроди? Добре. Не. Добре, това има нещо яко на опашката. Това ако мешим с опашка съм до там. Някакво да направя. Добре. Така, да видим какво може да направим с тия гъби или доколко знам там какво взехме. Добре. Waterproof. Small storage solution that's... Position in the water, не, това за сега не ни трябва. Така. Това го имаме. Floating pump. Какво прави? Floating device that pumps air into pipes at starting points for pipe checking. Добре, ще си направим това. Това даше кислород, доколкото помня. Добре. Не да направим още такова. Междуто трябваше да направя... това трябва да го направя. Батерия ми трябва. Мисля, че... Да, батерията е тук. Трябва ни копър. Добре. Така. 42% че не видях. Добре, дай да видим какво има тук. Имаме доста неща. Вече има такова. Добре. Планалто, да. Добре. Нека да слизаме. О, вече са 75 секунди. 75 оксиген, така го наречем. Не знам какво точно трябва да е. Трябва да се води. Добре. Камъни. Къде може да намеря? Ако някой може да каже. Защото аз много не мога да...
Не мога да разбера къде трябва да се клати. А, камък! Yes! Добре, тук няма камъни, които да изпъкват. Добре. А не, това не е камък. Къде може да има неща. Камък. О! Чай, добре, трябва да си поема въздух. Така. Камък. Yes. Така. Нещо ново. Това е тунел. Нищо няма. Добре. Какво има там? Реда първи. Или на другата. Това камък ли е? Не. Добре. Трябва ни камъни за бактерии. Така. Добре. Камъни. Аре бе! Защо няма камъни, а? Поем. Копър. Добре, няма да го дропам. Той е без света. О, камък! Yes. Така. Нещо още към... Оше! Така... Абе, това да се опита ли ме нападна? Да ме нападна ли се опита? Приятел, как да те ловя? Ява да те ловя. Почти! Не, това какво е? Това да не мога ловя? Не. То са ръце едва ли. Добре, какво е това? Вау! Аз съм изпускал копър! Добре, ето го копъра. Така, мерси. Вече ще знам. Защото явно съм изпуснал доста. Така. What? Какво? Това е гъба. Добре, не трябва гъба. What? Какво имаш този контейнер? Нещо за мен? Не. Добре. Така, тук няма нищо. Оксиген. Сега ще ти дадем оксиген. Добре, потапяме се отново. Още скраб, така ще го наричам. Ако не се казва така, да, защото може и така се казва. О, yes. Чупи. Да не би да го... Да загубай. Добре, какво може да има тук? Може би нищо? What? Какво? А какво е това? И какъв то балон? Искам го. О, той ми спал на балон. Добре, дай камък. Моля те, ти си голяма скала. Дай поне едно камъче, моля те. Къде има камъчета? Няма камъчета. Лоша скала. Та музичка е уникална. Някаква готинка е. Така. Добре. Какво може... О, какво е това е? Това е такова, за какво не ти да знаеш от друго. Брека... О, риба! Риба! Ева тук, ела, риба! Не! Шта? Yes! Ловихме риба, момчета и момичета и целия народ, който ме гледа от трима човека. Ще ловим ли още една риба? Какво е това? Ще го хвана. О, хвана го! О, искам сега и това да го хвана. А, така. Ела. О, хванах и това. О, виж го, какво е странно. What? О, и риба с гигантско око. Кой го е бишил това? Учи! Не. Повеща. Не. Тичай към нашия остров. Там нашето нещо.
О, не, не, не. Уш, какво е това червеното? Не, не искам да ме докосваш. Не, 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 не. Ох, падах още една риба, по случайност. Къде, къде, къде ни е острова? Ето го. Ох, ох, ох. Ладно, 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 ладно. О, да. О, да, измъкнахме се. Добре. Така, може да си изготвим рибки. Така, една рибка. Сготвена. Добре, water. О, може да си прави вода с такива. О, това не го знае. Добре, стандарт, танк, силвър, ор, глас. Глас. Ир, блейдър. Я, батерика. Така. Така, вече. Чакай. Така, тулс. О, да! Ето, направихме го. Така. Така. Искам още. Искам още батерии. Да, дай ми още батерии. Мерси. Между другото, как се правеше? Ето това. О, не. Ето. What? Това е лампа. Флашлайт и глас ни трябва. А това ни трябва силикон. Силикон, силикон, силикон. Какво е това? Титаниум. О, да. Титаниума ни трябва. Добре, титаниум. I got ingot. Добре, така, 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 така. О, това лесно се взима. Че аз си изготвим още рибки, това няма го готвиме. Че, искам да си направя вода. Че, стандарт танк. Добре, разбрахме. Гласни. Трай силвър ор. Лай силвър ор, откъде ти го намеря? Аз не съм тука баба ти пенка. Да намирам неща я лесно. Имаме си бутилка вече. Аре, искам. Какво направих, братче? Какво това? Какво направих? Защо? Добре, електроникс. Силикон. Power cell. За какво ни е power cell? Я ту с моси направим нещо такова, което няма да е от полза. Флеер. Ама аз имам флеери. Habitat Builder. Оу! Това може да ни потрябва. Дай да сготвим още една рибка, какво ще кажеш? Добре. Така, сготвихме още една рибка. Това го сготвяме. Вече имаме сготвени рибки. Това трябва да е готово. Взимаме метките, слагаме го ето тук. Ето така. Всъщност ще си нося един меткит с мен. Тази риба. Фу, 20. H2O вода. Добре. H2O плюс 5. H2O плюс 2. Вау, трябва да ловя повече риби. Това явно е доста хубаво. Добре. Какво мога да правим? Добре. Кът. По-друго. Пайпа за какво е? Я искам да бия пайпа за какво. A chain of pipes can be used to transport breathable air from не floating functional pump. Интересно. Repair tool. О, ето това ни трябва. Ама откъде го намеря това? О, solar panel. Base attach air pump. Къде трябва да намеря това? А, ти се бъзикаш. Добре, глас, странен кварц. Добре, сега. Оп, извинете. Добре, така. Нека да се спуснем отново. Това мисля да го сложа на... Ето така. Хоп, флера на второто. И нека да отидем да откри лакче, малко така хубавичко лакче, не дойде. Какво е това? Просто дупка. Супер. Добре.
Дай да ходим на някъде. Тия гигантските с някакви опашки, колко мене бе, брат. Какво случва с тази игра, бе? О, yes. Добре, аре. Ще го таковаме. Metal Salvage. Да, да, е скраб също. Така, Metal Salvage. Вече е сканирано. Да, си сканираме гъбките. Да си сканираме това цвете, което не знам какво прави. Blue Palm. Добре. Life. Press Tap to View. Salvage. Start here. Така, това ми трябва. Давай, давай, видях. Видях, че е оксиджен. Така. Air pumps. Air pumps obvious, but by being to a remote location. Base attached can be built, competent habitat with oxygen can be the car habitat so new generator. Добре, repair to... Тия неща ги видях, това е скинера, да, имаме го. Опа, това? Habitat builder. Добре, се тая, имаме такова. Чай малко ще поемем въздух, я се върнем. Така, ще ни трябва камъчета. Кой спищя? Кой спищя? Не искам никой да пищи. Ако обичате, моля ви. Така, камъчета, издирване на... Той епизод ще го кръстя издирването на камъчета, човек. Оу, вау! Аз го треснах просто. Интересно. Просто го слепнах. Това трябва да е това, ако не тяня. Но е, нищо явам. Какво си ти? Не, не, дай го, дай го, дай го! Не, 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 не. О, какво е това, бе? Разкарай се, изрут, изрут, не, не. Не, ти си изрод. Махни се. Не те искам. Добре, едно от две ли? Какво значи трябва? О, риба, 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 риба. Още риба. Дай ми я. Риба, риба. Риба. Yes. Изи рибка. Една рибка прилита над нас. Къде? Какво, как? Къде избяга? Рибата изчезна. Какво? Някой ни штурмува това? А, не. Добре. Това ли ще ме нападне, ако отида към него? Не. Приятел, не искам. Не искам да се бием. Аз те първо почваме играта! Но. Не, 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 аз не те искам. Ти не... Ти също не ме искаш, къде отивам? Къде бе, какво е това? Защо нещо лети? Какво? Какво? Това излиза на повърхността. Сериозно. О, рибка, рибка и камъче. А, по-хубаво камъче. Добре, ще го... Лемстон. Чупиме го. И си взимаме... Копарора. Орето, бате. Взимаме си орето. Добре, нещо интересно. О, рибка, не! Рибка, защо? О, още камъчета. Добре. Добре, нека да го сканираме това. Giant Coral Tubes. Кой спищя, не? Аз не искам пищящи животни. Моля. Оу, yes! О, да, ето там има. И там има някаква... Това... Това е скраб. А, не, какво е това? Какво? Не, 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 къде си? Какво си? Не, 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 изрод, изрод, изрод! Поне ще го сканираме ли? Не го ли сканирах? Махни се от мен. Изрод. Гаден изрод. Гаден изрод. Разкари се, искам само да си взема и това.
Я си измисля. Спокойно, приятел. Бързо, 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 бързо. Добре, добре, добре. Така. Така, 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 така. Бяг, бяг, бяг. Не, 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 не. Ти не си ме видял. Ти не си ме видял. Изрод. Гаден изрод. Гаден изрод. Гаден изрод. Изрод. Разкали се. Също пак ще ми нападне. Бързо взимаме това и си се умитаме. Бързо, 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 бързо. Чай, не, искам да потърся още неща. Просто вечерта ще ходя, защото вечерта е по-опасна. Добре. Мисля, че взех такова за стъкло. Ако не се лъжа. Какво си? Не, не, кой? Какво? Как? Не, изрод. Не. Гаден изрод. Добре. Добре, о, кварц ли е това? О, шит, това ще гръмне, май. Това ще гръмне. Alien X? Какво? Какво? Тук има извънземни. Не, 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 не. Аз не искам Alien X, аз не искам Aliens. Не, човек. О, камъче. Камъче, камъче, камъче. Бързо, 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 бързо. Ще трябва да съм битам. О, тук имаше някакъв ор. Имаше оре. Бре. Добре, тук няма нищо. Тяме ето тук долу. Добре. Така, ето го орето. Някакво ново оре има ли? Оре. Ех, камъче. Камъче. О, да. Някой друг камъче има ли? Камъчета, камъчета. Няма камъчета. Но ми трябват рибки. Рипи, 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 рипки. О, хванахме си. Джелифиш. А, гарифиш. Не, и също джели, гари, и се тая. Ела, тебе рибки. А. Хванах още една гарифишка. Ще те хвана и теб. Не, не. Къде бягаш? Какви си тия завой? Какви си тия завой, приятелю? Рибки, рибки. Не, не, не. Аз не искам да се приближавам до този израз. Добре. Какво е това там? Какво е? Какво си ти? Това пак е изкачваш от земята. О, там има скраб. Тук има ли камъчета? Предполагам има, но ние сме слепи, поне аз съм слеп. Така. Inventory full. Защо? Не мога да дропна. Въпросът е нищо. Отговор е нищо. Изпиваме тази вода, аз си изпихам. Не, не, не! Къде? Къде я дропна? Къде си? Чай, искам да изпия, приятел. Минус 3. А когато те са сготвени не идеят нищо. Изроди. Чакай. Добре, явно трябва да се върнем. Ама, изоставаме 2 скраб. Чакай. Значи от тук е само назад. Добре, трябва да го запомня. Трябва между другото да си направя тия, да съм по-бърз. О, камъче! Не мога да го изпусна, съжалявам, хора. Дай ми този камък. Така. И си отиваме към базичката, която е натам. Шит. Се загубих. Натам. Добре, само е така. Добре, само назад трябва да е. Трябва да е само назад. О, там има нещо. Там има кутия. В тази кутия може да има това, което ни трябва. Второто. Или там. Да, второто. Така. Втората. Не. Излязохме, не можа да ме гризнеш. Собак. Люзър. Добре, какво? Искам да я хапна. Всъщност Alien Egg. Unfitted Egg. Добре, чакай. Така. Тук отиваме и може си изготвиме рибки. Салт. О, може си ги направим сготвени с такова. Уху. Леп нещо си. Глас. Yes. Ще може си направим лампа. Yes, boys. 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 Така. Правим го това. Още такова правим, защото е важно. Още такова правим, защото пак е важно. Още такова правим, защото е важно. И би трябвало да свърши, да.
Мога да направим две такива. Още едно такова. Не искам iGUT. О, ето Power Cell. Mobile High Capacity. Mobile Power Source. Тук има 73 Power. Equipment. Ето ги. Две робър. Нещо си. О, да. Easy. Добре. Трябва ни глас. Добре, ще си направим първо това, защото е по-важно. После ще си направим флашлайта. О, да, ето го. Флашлайт, имаме флашлайт! Йо, бойс! Добре, стой малко така. Да бе, тя си глафио нещо. Аз нищо не ти разбирам. Така. Флашлайт. Така. Я двойката. What? И има пауър. А може си го изключвам и включвам. Това е сцепено. А тук не може ли да сложа? Power 1. Solar Power Cell. Solar Power Cell. Solar Power Cell. Това си. Solar Cells 1 of 3 off online. Какво пише тук? Един бог знае. Ако някой разчита това, е господ. Добре. Да, ние имаме доста неща, които не знам какво правят, честно казвам. Така да е. Ще ни трябва репейрто и хабитат нещо си, което явно ще е по-нататък. Сега, pipes floating plan. Така, cooked food. Нека да си кукнем food. Добре, може ли да си хапна рибка? Дадхаме с роди с формули. You can too. Мерси, ама... Не съм много сигурен. Сигнеш си. Не може да прочета. Така... Не знам какво е това. Но... Предполагам, ще ми трябва... Имаме... Какво е това? First and... Aid kit. Не, ние си имаме такива безплатни, за какво са ни? Silver Ore. Добре. Mobile Vehicle Bay. Increase in the ingredients unknown. Ingredients unknown. Waterproof Walker. Добре, искам да си хапна една рибичка. Да. Една рибичка така, хубавичко да си я хапна, още една рибичка хубаво си гризна. Между другото ще остава та филика. Така, ще остава това. Така. Всъщност това не ни трябва. Това не ни трябва. Всъщност тази батерия ни трябва. Чакай малко. Така. Тя не мога да се използва. Church Switch контейнер. Я стой да я пробвам. Я... дай батерията. Добре, защо не мога да сложа батерия тук? О, не! Изпуснах си... Сериозно ли си метнах флеера? Не, искам да си взема флеера и да се върна. Не искам да взема нов флеер. Дай ми флеера. Switch контейнер, се забравям, че с това. Я да прочетем новите неща, не тук. Това. Какво е това? Limestone. Това го. Alien X. Така, Nexus, така Different Species, така Impossible Species. О, да, ето ги тия неща. Weed. Ще пушкаме. Ще бавкаме. Не, ще бъдам се чета и не мисля и всичко. Така. Coral Tube Sample. Silver ore, gold, copper, wire, gold. Ахаха, забавно. Добре, нека да... тая светлина е sick, просто broken. 99.
Нямаме водица. Няма ли водица? Водица, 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 нямаме водица. А дали плуваме по-бързо? Сигурно ли си, че плуваш по-бързо? Май 15% по-бързо пише. Абе, как се зарежда, бе? Ръжда е малко. Чай, бе, искам водица, бе! Така. Искам вода, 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 вода. Switch контейнер, switch контейнер. Готови сме. Оп, не искам. Така. Може да слизаме вече, пускаме си флашлайта и отивахме само на косета, на къде беше един път. Мисля, че беше на сън. Чай, ние тук намерихме. Къде е бокса? Бокса къде е? Ето го бокса. Значи само на там. 96% вече. Мисля, че Subnautica-та е апдейтната. Защото преди аз съм гледал клипове и беше някаква друга. Като дизайн ви говоря. И да. Тук има рибки, мипки, всичко има. Оксиджен. Какво е това? Контейнер. Контейнер? Боксчета. Това не ни трябва. Бързо, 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 бързо. Бързо при нищо не е нападнал гръб. Това да не е някаква подводница, хора. Оксиджен, да, спокойно, спокойно, жив съм. Спокойно, спокойно, спокойно. Аз съм добре, жив съм. Значи, мерси, че ми не помниш, но жив съм, спокойно. Между другото, добре, че си направих тази лампа в фенерче или там както ми. Ти ми траш, ти ми траш. Ах! Yes! Ари, аз стой малко. Пикам мъшрум. Оу! Какво? Какво? Защо? Какво съм ти направил? И защо ми плесна? Що с лошо бе, приятел? Е, ако я плесна, ако плесна това, какво правя? Я чай първо да го скенна. Така. Така. Ако го плесна. О, взимам нещо! О, то си тръгна. Inventory full. Добре. Оксиджен, спокойно. Издигам се, жив съм. Какво е това? А, това е кораб. Добре, какво е това? Brain Coral Sample. Чай си дъмнем една водица, още една водица. Минус хвърдбо, минус хвърдбо. Някакъв кит, мед кит. Не ми трябва. Принис. Към. Нещо интересно, нещо интересно, нещо интересно. Трябва да кетчваме тази риба. Риба! Кетчнах я. Айде бе. Какво си ти? Добре, чай, че нищо не виждам. Какво си ти? Ще ми кажеш ли? Какво си ти? Какво си ти? Какво си ти? Някакъв вид камък, който не мога да щупя. Ох! О, да. Inventory full, you're funny. Аре, ще дропне едно такова. Къде си? Къде е изчезна? Къде е брейна? Къде е мозъка? О, няма го мозъка. Гепи го 20 хуй. Оксиджен, да, спокойно, не си. Не. Къш. Ще те унищожа. Ще те унищожа. Цигани. Само искам да питам, възможно ли да убия такой чудо с това? Защото ми е интересно просто. Бързо бе, бързо не изръча да те гризне за задника. Шима, беги! Ма нема да бега. Титаниум. Трани титаниум. Титанхиум. Имаме титанхиум, спокойно. Ето го титаниума. Ето, какво е това? И сани сра лабрикант! Само. О,
да, това е много сепен. Чай, чай, чай. Water. О, да, прави ми си едно, много ясно. Това е водица, брат. Как да не си направи водица? Я, още една водица, плиз. А така, така да, да имаме пиване. Пиване да имаме. Туз. Това, къде ти го намерил, приятел? Глас си варор. Я! Стой малко, за какво се използва това брейн? За какво се използва този брейн? Чакай. Брейн. Корал семпъл. Брейн. Няма го брейн. Джелифиш, това е... Гарифиш, така да аз към джели. Солар панел. Я, как се прави соларния панел? Кварц страни, две кварци ще си направим соларния панел. Добре. Искам да е червено, защото да е готин. Фото, така, брейн корал. Я, корч, отразвам, адепт, коспен, адепт, шарим, ясен. О, момчета, мисля това да е за сега и момичета. Ще се видим в други епизод. Надявам се да ви харесва. Очаквам да оставите вашите коментари под видеото. И не забравяйте. До скоро!